правите? Нищо. Айде да вървиме. А брат ти? Казах ми да не прави, да не казва. Той си гледа някакви тъпи детски там някакъв филм. Къде някакви се бият там. Някакви чудовища. Добре, аз да го тръгна. Уау! Да, много се е постарала, гайс. Да бе, но защо тук малко е крипи? Мисъл, очаквах нещо да има светлини, примерно да е отвънка. Мисъл, вижте някаква къща на плажа ми го показва, мъничка на един етаж. Де я знам. То се отворено. Тук нещо. Добре. Айде. Симона, какво правиш тук, бе? Нали аз съм поканена на партито, т.е. на мен също ми показа тази локация. А ти, Иван. И какво? Аз съм Георги първото, което е. Същото Георги. Да, къде ми изпратил? Айде поне да експлорирам. Не е страх. Тъпа страхливка. Еми, гайс! Гледайте какъв яков, бе. Какво направи, бе? Я? Гайс, вижте какво. Гледай, ела тук на Симона. Какво? Я вземете тия картини. Може да крият нещо тайно. What the fuck, ти си vape. What the fuck, да. Не съм виновна, че ще задръсте някакви. Ей. Това нещо е много странно. Има някаква бележка. Какво че има горе? Аз ви казвам. What the fuck? Guys. Тук имам някаква стая. Айде, че тия картини. Помогни, бе, Георги, малко. Ще ти помогна. Свина. Търтачка. Ето, вижте, тук нещо свети. Гайс, what the fuck? Вие взехте ли? Вижте. Тук като сложиш картините, нещо става, бе. Значи, щом това не става, значи има и други картини. Както виждате, още две. Да видим другата стая. Нас ни е страх. Ето, това е другата. Чухте ли скърцането? Да, чухме го. Как ни е страх, бе, гайс? Тайна ръчка? What the fuck? Елате всички! Аз ни е страх. Елате тук, бе. Вижте! Бележката! Това как се... Имаш някаква бележка? И Кати... Тук нещо... Трябва да задействаш ли... Бележката, да, имаше бележка и това. Сигурно натам не отива. Или пък ето тези отиват натам, гайс. Гайс, не знам. Фак.